Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители, а тук в студиото е Михаела Джоргова, председател на Асоциация Общество и ценности и координаторка за България на голямото международно събитие Седмица на брака. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем всъщност с това хубаво събитие. Какво се случва тази година, защото то се провежда за 12-та поредна година в България? За 12-та година в България от над 25 години е стартирана в Англия първоначално и по същото време тази година в 29 страни ще се чества седмицата на брака. Тя е от 7 до 14 февруари. Съпътстване от много разнообразни събития. В момента са почти 30, може би ще станат и повече събития. Могат да се видят на страницата на Брак.бг. Има както за семейни много събития, така и за несемейни. И могат да се включат, дори голяма част от тях са безплатни, да кажа. Така че насърчавам всички зрители да проверят, да видят и да участват в тях. Имаме също така ежедневни предизвикателства, които са насочени за задълбочаване на близостта между партньорите, за разпаване на любовта в брака. Тази година така мотото е наистина да оцениме своята половинка чрез различни жестове. Така че те могат да се следят отново на страницата или да се получават по имейл всяка сутрин. Има вдъхновяващи интервюта с интересни двойки, които могат да се видят, включително и с основателите на седмицата на брака, олимпийската шампионка по художествена гимнастика, заедно с нейното семейство Стефани Кирякова, участва с интервю. Много кметове тази година също се включват в инициативата. Мисля, че са вече над 12. Някои от тях лично ще бракосъчетая двойка, други ще подкрепят и почитат двойките с дългогодишен брак, тези, които скоро са чествали златна сватба. Отделно има много събития и за децата. Националния политехнически музей в събота така организира забавно пътешествие из дебрите на физичните закони и явления, както и музейно-познавателна игра, работилници за деца. Несемейните пък ще могат да се насладят на кулинарна вечер. Също така има забавни събития, филмова прожекция, бордни игри, съчетани с спорт, тенис, шах, табла. Всичко, което може да приближи двойките, да приближи мъжа и жената един към друг, да сплоти семейството. За близостта имаме събития, как да изградим автентична близост, да останем щастливо женени, когато сме с деца. Въобще за финансовата грамотност в дома. Наистина много разнообразни събития през тази седмица, така че наистина всеки, който така има възможност. Какво показва досегашният ви опит с това събитие? Сплотява ли наистина хората? Има ли смисъл от подобни инициативи мъжът и жената да се обръщат един към друг? Не само има смисъл през една седмица, през цялото време. Има смисъл. Виждаме, че до повече хора достига посланието на седмицата на брака, именно да не се взимат за даденост, да полагат грижи и внимание един за друг. Да, наистина, понеже всяко едно взаимоотношение просто оставено е и така, няма добър край. Наистина, ние сме хора и имаме нужда да оценяваме едни и други, да се грижим едни за други. И с тези практични умения, с тези събития сме получавали много добра обратна връзка. Също така виждаме и статистиките. Откакто стартирахме инициативата в България, от дъното по брой изключени бракове на глава от населението, страната ни мина по средата. Това е за цяла Европа, според данните на Евростат през 2019 година. Един сериозен ръст на браковете. И това не казвам, че е само поради седмицата на брака, но вярвам, че изиграва много важна роля поради огромната обществена подкрепа на патриарха, на трите вероизпоклона на християнството се включиха. Много неправителствени организации, специалисти в сферата на семейното здраве, включително и тази година, много известни говорители, български, международни. И така по този начин, всъщност с всяка следваща година и давайки гласност чрез медиите, инициатива да достига до все повече хора. Също известните двойки, които са подкрепили през годината инициативата, те споделят съответно своите истории. Така достига до много хора
И конкурса също на Седмицата на брака всяка година привлича много истории и така вдъхновяващи истории, които мисля, че така насърчават повече семейства и дават надежда, че е възможно да имаме добър брак, но е по някакъв път... Брака не е от живелица. Да, не е от живелица. Да, точно така. Не е от живелица. Дори една журналистка миналата година ми сподели, казва, в началото, когато стартирахте, моите колеги не искаха да отразяват, защото считаха кой се жени днешно време. Докато казва сега, след толкова години виждам колко е различно отношението на медиите и колко много медии всъщност отразяват Седмицата на брака, което наистина може да се види тази промяна в нагласите. И може би защото хората са жадни за добри новини. Но да. Въпреки това, което казвате, един на три брака в България всъщност завършва с развод. Къде сме ние в Европа и защо се получава така? По отношение на разводите, в интерес на истината сме от страните, които са най-ниско ниво на разводи. Мисля, че сме на четвърта-пета позиция. Така беше преди няколко години изследване, което показваше. Но въпреки това е високо нивото. Като цяло се запазва през годините. Относително еднакво е. Но от друга страна виждаме, че младите хора забавят сватбата. Т.е. искат да са сигурни кариера, образование и така нататък. И повече мислят. Това от друга страна има положителния ефект в един смисъл спрямо разводите. Едно време, може би, по-бързо са се сключвали брак и голяма степен хората между 40 и 50 години пък е най-висока тогава процент на разводи в тази възрастова група. И именно инициативата цели тази превенция на разводите, да не се стига до там. Защото понякога път решението се взима много спонтанно, лесно, пък последствията са сериозни не само за партньорите, но и за децата. И затова е целта всъщност на инициативата не е да кара хората да се женят, а да помогне на тези, които вече са оженили или пък плануват, как наистина да имат трайни взаимоотношения. А защо брака не е съвместно съжителство? По принцип, младите хора, има едно изследване, което излезе, всъщност между тинейджери, между 15 и 19 години, очакват 95% от тях да се оженят, като 80% очакват да съжителстват. Тоест, те считат съжителството като един преходен вариант. От друга страна, статистиките показват, че много пъти, когато влезем в инерцията на съжителството, не си даваме сметка, казваме си, това е временно, докато намеря по-добър човек, или пък, понеже сега е по-изгодно да не плащаме две квартири, да се съберем заедно. И по някой път човек не е непременно, така да се каже, взел това целенасочено решение или пък е с човека, който иска да прекара дните си. И това също е причина много пъти хората да се разделят. И като цяло статистиките показват, че съжителствата са по-краткотрайни от браковете, така че човек, ако търси стабилна връзка, брака и посвещението е по-добрия вариант, понеже при него ние целенасочено в даден момент сме взели това решение. Аз ще бъда с този човек. И когато сме го решили, ние сме много по-склонни да го отстояваме. И от друга страна, ангажиментът е по-различен. По някой път жената е с усещането, че това ще е човека, той ще остане с мен до края. Пък докато при мъжете е малко по-различно, те си казват, може би това е временно, докато намери по-добрия човек. Така имаше едно изследване, което показваше това. От друга страна, в съжителствата е по-ниска степента на доверие, по-високи са конфликтите, дори изневярите и така нататък. Докато в брака, въпреки че там, пак казвам, не е гаранция, това, че имаш подпис, че всичко ще се получи, напротив, не е гаранция, но има много по-голяма е удовлетвореността от брак, особено когато хората са в близки взаимоотношения, продължават да са в близки взаимоотношения. И като финанси, и като здравословно състояние, и като удовлетвореност от живота и щастие. Така че в този смисъл брака е по-добрия избор, когато знаем, нали, сме срещнали с човека, да не го отлагаме, понеже показват изследвания, че ако твърде много, нали, се отлага, в един момент хората свикват и не пристъпват към брак. Сега, извън тези събития, които сплотяват двойките през седмицата на брака, кои са онези работещи механизми, които действат през цялото време, през целия брак на мъжа и жената? Въобще максимата, докато смъртта ни раздели, актуална ли е днес?
За съжаление, не е много актуална, понеже виждаме, че много бракове, нали, се разпадат. Има редица проблеми, които подкопават точно тази близост, това разделечаване, когато се случва между партньорите, постепенно тази нужда се запълва някъде навън в нещо друго, може да доведе до пристрастявания, до извънбрачни връзки и така нататък. Затова е важно ние да полагаме целенасочени усилия, да това взаимоотношение да процъфтява. И важно в случая мога да кажа, че доверието, приятелството, времето заедно, качественото време един с друг, понеже най-хубавия подарък, който може да дадем на нашите деца, е една стабилна връзка, една щастлива връзка. Те израстват в атмосфера на сигурност, когато дори инвестираме време да се научим как да решаваме конфликтите помежду си, как да изграждаме близост, откритост, поделяне, да как дори да сме уязвими един с друг, да бъдем себе си, да кажем извинявай, прости ми, сбърках или обичам те, благодаря ти. Някои така наистина простички умения, които могат да направят атмосферата в къщи различна, отношенията ни различни. Защото когато, как да кажа, в тази игра няма победители, ако отборна игра е. Точно така, отборна игра е. Всъщност, вие казахте, че разводите са по-честа практика при 40 и 50 годишните, но аз наскоро попаднах на едно много интересно изследване от Сливен. Но предполагам, че важи и за други места, просто няма изнесени данни. В Сливен са се увеличили браковете при хора именно над 40 и 50 години. Това звучи като интересна тенденция в днешно време. На какво би могла да се дължи тя? Аз си мисля, от една страна, скоро даже чух една позната коментира, вика, мои приятели след толкова дълго години съжителство решиха да сключат брак, защото си дадаха сметка, ми чакай, ние устаряваме, ако нещо се случи чисто наследствено и така нататък, имуществените отношения не са ни уредени и това ги е така накарало да сключат брак. При много други семейства, специално точно от провинцията, понеже, за съжаление, нашата политика не непременно насърчава браковете, тъй като ако си самотен родител и взимаш по-добри финансови помощи и така се ползваш с повече привилегии, много бедните райони дори предпочитат да не сключват брак. Но когато пък заминат в чужбина да работят, често пъти се сключват брак заради точно пък другата политика, която на Запад се насърчава, именно подкрепата на семействата. И това може би една друга причина, възможна причина за това те да бъдат наистина по-добре там, където са се установили или временно работят и живеят. И трета причина може би е сигурността, спокойствието и това да знаят, че наистина ние сме закрепили по този начин отношенията си и няма да е толкова лесно в случай, че променим мнението си един ден. По някакъв начин това носи сигурност. А неуспешният първи брак води ли до втори опит или по-скоро не? Ами не са малко случаите на първи неуспешен брак, които при втория брак хората наистина вече озряват за някои неща. Много, много са тези случаи. Така че не можем да кажем, нали, че това, че не е бил неуспешен, че след това също ще по този начин. Важно е да осъзнаваме нашите проблеми, нашите слабости, да работим върху тях, понеже не можем да променим другия човек, но ако променим себе си, връзката и взаимоотношението ще се промени също. Сега, според още една статистика, тя е на Националния статистически институт, много семейства у нас искат да имат 3 деца, но се ограничават до 1 или 2. Понеже споменахте финансовата грамотност на семействата, колко важен фактор всъщност са парите за щастието в един брак? Парите не са... Това е един от проблемите всъщност. Не е от най... на първо място, но един от проблемите, поради които се стига до караници, скандали и съответно раздели. Така че наистина е важно в тази посока да хората да могат да имат общи ценности, приоритети. Стресът е голям, но много пъти, пак казвам, фокуса, ако ние дадем ако имаме едно качествено взаимоотношение един с друг, с децата, това по някой път е много повече, отколкото да ги затрупваме с играчки, с подаръци.
от друга страна влияе, дори има установено проучване преди време, че в големите градове, където хората живеят в малки жилища, това влияе на броя на децата, които те плануват да имат. Дори в богати страни, понеже всъщност оказвам и просто ние нямаме място и това, докато дори в бедни райони, където има по-така голяма площ, хората това определено ги насърчава да имат повече деца, така че не винаги са парите. Понякога дори апартамент или къщата, в която живеем, оказва влияние за това колко деца ще имаме, въпреки че пак казвам, когато имаш желание и сърце и виждаме, че това не е непременно определящ фактор. Има ли държавен механизъм, който работи всъщност за насърчаване на раждаемостта в България? Защото постоянно се твърди, че тук българките не искат да раждат или пък възрастта, на която раждат, е твърде висока за приетото общо нормално. Какви са работещите държавни практики и можем ли да почерпим опит от някъде другаде? Аз и мисля, че можем наистина да почерпим опит предвид така невероятно добрите развития в Унгария, които виждаме през последните 10 години. Там изключително много инвестират в семействата, в подкрепата на двойките, които са сключили брак, които плануват да имат повече деца. Дори за три деца или тези, които са на път да имат три деца, държавата отпуска еднократна помощ за жилище, за закупуване на жилище или къща, беше от 36 000 евро. Това е само един пример. Намаляването на данъчната тежест върху семействата помага за увеличаване на доходите в продължение на 7 години със 70% на семействата. Имат изключително много стимули за децата, безплатни лагери, учебници, възможност също така насърчаване на майките да бъдат повече време с децата си. И виждаме как, ако искаме да имаме една силна, здрава икономика, бъдеще в България за децата, наистина правителството трябва да положи всички усилия да може да настърчи семействата, защото ако няма деца, ако няма работеща ръка, няма да има и функционираща икономика. Унгарците определено имат смисъл да се женят. Определено, наистина са много високи. Даже един познат беше и показва. Ние дори не знаехме, казва, за тези помощи. Мисля, че при второто или третото дете просто безвъзмездно са получили 12 000 евро. Което си казвам, това не са малко пари. България дали такава политика би накарала хората да сключат брак и двойките да сключат брак и съответно да се увеличи раждаемостта? Ами, според мен би накарала, определено. Би накарала, защото така или иначе, пак казвам, много хора живеят заедно, отглеждат си децата, но поради това, че именно другото се насърчава често пъти, те не пристъпват към тази стъпка, докато управляващите в Унгария много добре са разбрали какво е нужно за една силна работеща икономика, какво е нужно за една стабилна страна, наистина да има здрави семейства и повече деца. COVID-пандемията като че ли така ограничи събиранията, изключването на бракове? Сега възвърна ли се тази тенденция? Започнаха ли хората да се женят повече след отварянето и възможността всъщност да сключат брак? Определено се събитие. Да, определено 2020 година бяха най-ниските нива, 2021 нараснаха, 2022 също. Още не са излезли данните за цялата страна, но примерно за София знам се, че са с 400 повече бракосъчетанията. И така много бързо почваме да догонваме нивата преди пандемията. Така че има го. Забелязва се тази тенденция. Дано да продължи. Благодаря ви за този разговор. Това, уважаеми зрители, беше Михайла Джоргова, председател на Асоциация Общество и ценности, за едно много хубаво събитие, седмицата на брака, имащо за цел да насърчи взаимоотношенията между мъж и жена, сключили брак, и да запазят тази любов, върху която са изградили те всичко останало. Останете с нас, след малко продължаваме.